Време е за игри! Време е за тичане! Време е за фън! Време е за Fanta Play Tour! Тази година ще има много нови штури игри. Елате да ги пробвате и във вашия град. Стартираме в Пловдив, площад Централен на 31 май. След това Плевен, на 7 юни площад Възраждане. На 13 юни ви чакаме в Стара Загора на пешеходната улица. В Русе сме на 20 юни, а в Шумен на 21 юни. Град София, Южен парк, Голямата поляна на 27 юни. Град Бургас, площад Тройката на 4 юли. Завършваме в град Варна на 11 юли, централен вход на Морската градина. С Fanta Play Tour можеш не само да се забавляваш, но и да станеш звезда сред приятелите си, защото отново ще имаш възможност да гледаш видеото си на сайта fantaplaytour.bg и да го споделиш с приятели в социалните мрежи. Не забравяйте да съберете и печатите от всички игри на паспорта, който ще получите на входа. И може да спечелите GoPro камера и други страхотни награди. Така че не се мотайте и започвайте да тренирате, защото идваме!